Здравейте, приятели! Добре дошли в мой канал Биология за всички! Аз съм медсестра Петрова и днес ще се запознаем с навиците и характеристиките на глиганите. Дивата свиня е четвърпръстно животно от семейство свине. Според зоолозите, тя е предтеча на съвременните домашни прасета. Благодарение на факта, че живее в гористи местности, има различни физиологични белези. Латинското ѝ наименование е Sus scrofa. Къде можем да срещнем тези животни? Дивите свини са разпространени из целия свят, в цяла Европа, Мала Азия, Близък изток, Индия, Северна Африка, Северна и Южна Америка. Дивите прасета са горски животни, но избягват високи планински местности, като любители на калните бани се задържат във влажни мочурести места. Как изглежда дивата свиня? Глиганите са силни и мускулисти, главата е удължена с клиновидна форма. Тялото е покрито с гъста дълга козина, като на гърба образува грива. Крайниците и главата са обикновено черни, по-тъмни от останалите части на тялото. Акромеланизъм. Малките прасенца са светли с черни симетрични ивици, каквито се наблюдават и при зебрите. След 6 месеца те потъмняват. Мъжките имат дълги бивни до 25 см и устройват борби помежду си в размножителния период. На дължина достигат между 130 и 180 см, а на тегло между 150 и 220 кг. В Азия видовете са наполовина по-дребни. Животните развиват скорост до 48 км в час. Те са изключително добри пловци. Колко вида диви свини са известни до сега? Известни са около 9 вида. Глиган живее в европейските и азиатските гори. Първоначален обитател на американския континент. От глигана има регистрирани 25 подвида. Брадавичево прасе. Подвизава се в африканските савани. Цялата глава на този вид е покрита с брадавици. Оттам идва и името му. Животното е доста голямо. Височината му достига 0,85 метра, а теглото до 150 кг. Речно четкоухо прасе. Живее в Централна Африка. Този вид прасе се набива на очи. Има червена козина и бяла ивица на гърба. Наред с растителната храна, те се хранят с дребни бозайници, птици и насекоми. Теглото на животното е около 70 кг. Голямо горско прасе. То живее в екваториалните африкански гори. Теглото му е 200 кг и повече. Този вид е открит сравнително скоро, в началото на 20 век. Прехранва се само с растения. Бърдатото прасе живее в Югоизточна Азия, мангровите гори на индонезийските острови. То се различава от своите дебели роднини с по-спортна физика. Теглото на животното не надвишава 50 кг. Като повечето прасета, брадатите прасета са всеядни. Известно е прасето бабируса. Обитава островите на Индонезия. Височината на животното е около 0,8 метра. Теглото е до 80 кг. Различават се с ниска плодовитост, не повече от 2 прасенца. В природата са оцелели около 4000 прасета от този вид. Яванско прасе. Среща се на остров Ява. Също всеяден вид. И малкото прасе е най-малкият представител на това семейство. Дължината му е не повече от 0,65 метра, а височината му не повече от 30 см. Има повече от дозина видове диви свине, които се различават значително един от друг по външен вид. 4. Каква е големината на дивите прасета? Дължината и теглото на глиганите варират от 0,6 метра до 30 кг за най-дребните породи. Най-едрите екземпляри са в Африка. Около 1,8 метра дължина и тежина над 220 кг. Как се размножават дивите прасета?
Мъжките натрупват до ноември значително голяма мускулатура. Няколко мъжки се борят помежду си за благоволението на някой от женското стадо. Обикновено това са от 3 до 8 броя. Женските маркират територията си с слюнка. По този начин, използвайки силното си обоняние, мъжки открива местоположението на женските. След оплождането, женските износват малките за около 115 дни. През пролетта се раждат 3-4 прасенца, които се отделят с майката за около седмица в импровизирано гнездо. Малките се различават от възрастните със светлата си козина, нашарена с черни ивици. Женските индивиди достигат полова зрялост на 1,5 годишна възраст, а мъжките след около 5 години. Малките остават под грижите на майката първите 3 месеца, а после стадото се грижи за тях, докато станат на 3 години. В стадото цари матриархат. Женските ръководят, а мъжкия се държи на разстояние, докато не настъпи брачния период. С какво се хранят дивите прасета? Животните са всеядни, обичат корените и грудките на растенията, но поглъщат и много насекоми, също както и мърша. Ядат 2 пъти на ден, сутрин и вечер. През деня спят, а при вечер търсят храна. За да достигнат до корените на растенията, те ровят в земята с зорлите си. Стадата наброяват между 20 и 50 животни. Колко дълго живеят дивите свини? Продължителността на живота им е около 12 години, а в зоопаркове могат да стигнат и 20 години. Имат ли дивите прасета естествени врагове? По хранителната верига глиганите имат малко врагове. Единствено големите мечки и котки могат да съперничат на глигана по сила. Движението в стадото обаче ги прави още по-силни. Човекът остава най-опасният враг, защото ги преследва заради трофеите. Какво е значението на глиганите? Глиганите заедно с вълците са естествените санитари на гората. Те регулират популациите на много насекоми и по този начин предпазват растенията от болести. Изядайки труповете на мъртвите животни, пазят гората от вредни болести, защото по този начин поддържат хигиената в екосистемата, която обитават. Това бяха няколко интересни факти за глиганите. Останете здрави, където и да сте. До нови срещи!